А що се отнася до изкуственият интелект, какво ви е наблюдението? Това ли е едно от основните неща, което би движило икономиката и растежа В от тук за момента напред? да. В момента абсолютно да. Великолепната седморка там, Тесла, Амазон и останалите, великолепната седморка движи пазара в момента, и понеже нали, си говорихме предварително дали са в балон или не са в балон, тъй като те много дълго време се качват, според мен не са. Нали, това е под въпроса, презумпцията на въпроса. Да. Значи, първо, че това е в момента мотиватора и мотора на икономиките в момента. И аз мисля, че и ще продължи да бъде следващите. Няма как да знам. Трябва да гадая, но следващия 1-2 години. Много хора в момента го сравняват и се плашат. Видите ли, че в момента страшно много вече до така цената им така се надула, че видите ли го сравняват с балона на доткомите. Нали се сещате? Да, за доткомите и спукването на балона на доткома и огромните загуби, които сумата народ претърпяха тогава. Аз без да се опитвам да бъда гадател, не виждам такова нещо в момента, защото в момента икономиката няма друг такъв катализатор, какъвто е изкуствен интелект. Защото идва следващия момент. В момента акциите на изкуствения интелект и по дефолт техните акции само те теглят икономиката. Обаче те допринасят такава принадена стойност към развитието на останалите бизнеси и съответно на техните акции, че те ще ги изтеглят. Тъй като в края на кращата изкуственият интелект дава на компаниите можене, дава на компаниите знаене и по този начин ги развива. И всички тези компании, ако не сега, след 1-2 години, благодарение на изкуствения интелект, те ще дигнат собствената си значимост и собствената си отдаване към клиентите си, защото в края на кращата, нали, това е идеята на всеки бизнес с някаква компания. Печеленето на пари е на второ или трето место. На първо место е да дадеш нещо на хората, да бъдеш полезен на хората, да направиш живота по-лесен, по-полезен, другите хора да спечелят също пари. Нали? Това е идеята. Точно това в момента прави изкуствения интелект, но то няма да стане така с магическа пръчица. То трябва да минат 2-3 години. То е с натрупване, с наслабване. И компаниите на изкуствения интелект и техните акции ще подпомогнат останалия бизнес, който ще се дигне в момента. Да, това е мотора на икономиката в момента. Даже оставайки за секунда точно на това, което казахте за надценяването т.е. за липсата на надценяване в тези великолепни... Не, няма. Да. И аз споделям същото мнение и може би аз да упомена защо го споделям. Вие ще кажете дали сте съгласен. На разликата между днес и 99-те, първо, че тогава компаниите масово са непечеливши, новоразвиващи и така нататък. Днес това, което виждаме с точно тези 6-7 компании, са, че те са най-печеливши, може би с изключение на Тесла към момента. Те имат най-високи нетни маржове, нямат никакви дългове и самите им PE нива спрямо растежа, който наблюдаваме при тях, даже не би ги закупил, така да кажа, но не са някакви изключително надценени. Дали споделяте мнението? Не са надценени. Да. Връщаме се на въпроса за балона. Да. На база на тези паралели, заради ниските дългови нива, маржа, по-високият марж спрямо другите компании и така. Не са. Nvidia е единствено в момента именно спрямо тези показатели, за които говорите, малко надхвърля. Те затова, между другото, има най-силна амплитуда нагоре-надолу. И когато влезе в корекция, когато индексите, знаете, първо индексите повличат крак надолу и след това другите първо компаниите, които се съдържат в индекса, падат и след това останалите, които не се съдържат да вторичен пазар или small caps или така нататък. Единствено Nvidia е така малко лабилна в това отношение. Но останалите, и другото, което е, при такива до 10% корекции, каквито имахме тук последните дни, на практика те обират този луфт, те обират този страх, те обират всичко негативно, което може да се случи на една компания, защото той пазара не е права линия нагоре. Нали?
случва се да се качва, случва се да пада. Но въпросът е, че една такава корекция от 10%, тя затова бива наричана здравословна, защото на практика изпуска парата. Изпуска този нагнетен страх у инвеститорите, че видите ли, това нещо е много скъпо вече и ние трябва да се страхуваме, трябва да го продаваме, видите ли, това е балон най-вероятно. Не, няма такъв филм. Ако след едни 10% здравословна корекция пазара продължи нагоре, значи всичко е прекрасно с тези компании. Напомням ви, преди да продължим, безплатният наръчник Топ 100 ETF за европейци е долу в описанието, близо 100 страници, изумителна стойност. Обещавам, доста ще ви хареса и очакваме обратната ви връзка след като го разгледате. Нека сега продължим и с епизода. Точно преди няколко дена беше годишната конференция на Berkshire Hathaway и много ние сме големи тук фенове и почитатели, преподаваме инвестирането в стойност като философия, дългосрочна инвестиционна, негови философии. И нещо, което той твърди, че ще стане едните години, което има доста логика и ще е интересно сега да го коментираме, покачването на корпоративния данък, който знаем 2016 от 35 падна на 21 след като Тръмп беше избран, което направи, нали, за аудиторията да обясним. Много интересно, така че изкуствено повдигна печалбите, сякаш има, нали, растеж, което пък повдигна PE нивата, цялостно на пазара имаше така един... Изкуствен растеж. Да, изкуствен растеж, точно така. И в очакване ли се заради големия дълг, големите дефицити да видим такова покачване в корпоративните данъчни нива в щатите и това да повлияе негативно на пазара едните, да кажем, 1 до 3 години, да кажем? Не съм, често казвам, не съм много запознат с този въпрос и с специално качването на корпоративния данък. И не съм си замислил как ще повлияе, особено в рамките на 2 години напред, но сега замисляйки се, истината е, че пазара се движи повече от очаквания, от психология. Как покачването на този данък би трябвало ще повлияе зле на фондовите пазари, само ако вследствие на него видиме голям outflow от пазарите. Само в такъв случай. И трябва да се разсъждава, аз не съм специалист в тази област, но това е пък правилното разсъждение от гледна точка на трейдера и инвеститора. Ще доведе ли това до голям outflow на средства, огромно количество капитали, ще излязат ли от фондовия пазар или не? От тази гледна точка трябва да се разсъждава, за да се мисли. Но опита ми назад и преди са се случвали такива важни решения, които се вземали. Да ви кажа честно, не е имало някакви драматизми по драматичен начин да се отразило на пазарите. По простата причина, че хората винаги искат да са на пазара, хората винаги искат да инвестират, хората винаги търсят печалба, хората винаги трябва да инвестират средствата си някъде. Ето сега, например, дори самия Бъфет има последните години има затруднения и BlackRock, такива гиганти, имат колосални затруднения къде да инвестират тези ужасно много пари. По простата причина, че вече няма толкова много възможности и затова хората започнаха дори и те малко по малко да се обръщат към крипто, тъй като пазара се задръсти от кеш. Така че на тях по-скоро това им е основният проблем, че и на нас, и на всеки инвеститор все по-трудно се намират ниши, в които да се изкарат толкова пари и проценти печалба, колкото се изкарваха преди 6-7 години, например. А тук, защото говорим за инвестиране и търгуване, вие как окачествявате инвестирането като... Инвестиция ние го разглеждаме много простичко. За нас инвестиция е всичко, което е над 6 месеца, 1 година нагоре, което се държи. С времеви хоризонт от порядъка от година нагоре. Сега всички взаимни фондове, хедж фондове, техния времеви хоризонт за дефиниция на понятието инвестиране е дори над 3 години.
А търгуване е всичко, което касае от седмична търговия. Петък, например, аз на времето, като работих в Мерил Линч, нас ни караха да затваряме позициите си в петък. Задължително. В много редки случаи прекият ни шеф, главният дилър, не разрешаваше да задържиме позиция overnight, over the weekend, от петък до понеделник, с цел на по-правилно менажиране на риска за банката. И това е търговия. Това е дали отваряш днес, затваряш други ден или края на седмицата. Окей, ако ти разреша да задържиш малко по-дълго позицията, края на месеца с цел отчетност, по-точно отчетност, също там пък е закон, че трябваше да се затвори позиция. Това е търговия. Това е трейдинг на практика. До 29-я ден. Грубо казвам. Сега, тук и скалпинга, естествено. Скалпинга влиза в категорията на скалпинга, е подразделение на трейдинга на практика. Които нямат нищо общо с инвестирането. Да. А по инвестиране, колко често са най-дългите ви позиции от времеви хоризонт? Грубо мога да кажа, като време имаме позиции, които ги държиме, ако не се лъжа, 4 години, да кажем. А тук за спот говориме, Моля? Също за спот покупки говориме, не с фьючерси също. пак имате такива, които държите. Да.